Миналата година разбрахме, че сина ми Бисер е болен от остеосарком. Това е тумор на дългите кости. Нямаше никакви признаци, че той е болен. Просто един ден се борехме с него. Ние се борехме много с него. И аз без да искам му седнах на кръчето и той каза, че много го боли. Пипнах крачето, останаха бели петна отгоре. Казах на мъжа ми да го заведе до болницата. Направиха му една снимка, още на първата снимка казаха, че има тумор. После го водихме в няколко други болници тук в София и ни казаха едно и също. От биопсията излезе злокачествен. И от Горна Баня ни изпратиха вече в Пловдив да започнем химиотерапията. След 8 курса в Пловдив, ни изпратиха в Германия за операция. Финансираха ни операцията от здравната каса. Операцията ни излезе 37 000 евро. След операцията се върнахме от Германия и почнахме пак химиотерапията. Тогава вече след един 3D скенер ни казаха, че има петно на белия дроб, което няма връзка с болестта, но след края на химиотерапията е сигурно на 100%, че това нещо ще стане тумор. Петното, което го има, трябва да се лекува спешно. Операция или това, не знам кое ще помогне. Така почваме с химиотерапията. Но ще е няколко месеца вкъщи на тази терапия. Ще направим нов PET скенер, ново 3D и тогава вече ще решат дали ще го оперират или ще продължиме с това лечение вкъщи. За новото лечение не сме одобрени от здравната каса, имаме отказ. Трябва да се минат поне 6 месеца или една година, за да ни одобрят за ново лечение евентуално. Сега не функционира и фонда за лечение за деца. Единствената ни възможност е или касата, или даренията. Трябва да събереме сумата от 40 000 лева. Много лошо се съвпадна всичко, защото когато трябваше да започнем с новото лечение, стана скандал с платформа за събиране на средства. И сега ни е много по-трудно да събереме средства, защото хората изгубиха доверие в тези кампании, които събират средства за такива деца. В момента имаме събрани само 260 лева в новата кампания, която направихме. Популяризирали сме проблема, качили сме го в социалните мрежи, навсякъде го има. Навсякъде в Facebook, Instagram, буквално навсякъде го има. Страницата в Facebook е Добри дела. Това сме качили. И в Facebook, навсякъде сме го качили с това. Линка е качен по този начин. Добри дела. По принцип живееме в село Ковачевци, но заради Бисер се преместихме в София, защото са ни по-близо болници, аптеки, всичко, което е необходимо за него, защото ние 24 часа на ден сме зависими от болница, от аптека, от лекарства. Бисер е на 11 години. Ние не губиме надежда, защото има за какво да се бориме. Той ще стане музикант.
Фондация «Нашите недоносени деца» е създадена още през 2012 година от три майки на недоносени бебета, общо 5 на брой. Тогава се ражда и тази идея да се помага точно на семействата с недоносени бебета. Така, развивайки дейността на организацията, се насочваме към работа основно в три направления. Първото направление е подобряване на материалната база в неонатологичните отделения в страната. Другото направление е свързано с изграждането на семейни стаи, отново към неонатологичните отделения. И третото направление, това е Център за детско развитие Малки чудеса. Това е терапевтичен център, в който семейства, които имат нужда от подкрепа, срещат такава. Тук работят логопеди, психолози, ерготерапевт, фамилен психотерапевт. Център за детско развитие Малки чудеса. Добър ден! До 2020 година всъщност ние винаги сме работили на място. Но затваряйки вратите, да, точно. Трябваше да преминем в дистанционен режим на работа. Бяхме притиснати да бъдем гъвкави и да се справим с предизвикателството, което бе пред нас. Да погледна графика и ще ви кажа какви са възможностите. Това, което мога да кажа днес от този опит, който натрупахме 2020 година, е, че всъщност ние достигнахме до много по-голям брой семейства, които са в цялата страна и не само, дори за българи, които живеят в чужбина. Тъй като до момента повечето семейства, с които работим в центъра, правил, особено са в София, а просто преминавайки в онлайн режим, наистина имахме така възможността да се докоснем до много повече семейства и истории. Ние като фондация с обществено полезна дейност разчитаме изключително много на дарителството. Добре, служи го това долу. Не, но твое, добре, знам, че е твое. Сякаш през годините това, което сме наблюдавали, че дарителите, и не само, нали, не говорим само за компании, говорим за обществото като цяло, винаги е било фокусирано в това да дари нещо материално, нещо, което да остане. Било то кувьоз, някаква апаратура. Сякаш това, което се преобърна през изминалата година, беше именно това мисленето много бързо. Нали, ние в един момент се заявихме, няма, ние затваряме от средата на март, покрай извънредното положение. Има едни семейства, които си остават заключени в къщи, едни деца без терапия, едни хора без информация. В случая апаратурата не върши работа, нищо материално не върши работа, те имат нужда от нас под някаква форма. И това беше, може би, така първия по-сериозен път, в който някой действително ни чуй, отрази колко е важна човешката подкрепа, човешкия контакт, защото всъщност хората, затваряйки се вкъщи с децата си, особено когато са деца с трудности в развитието, изпадат в много тежка ситуация. Да не говорим, че в българските семейства, когато има дете с трудност в развитието, това най-често означава, че един родител трябва да напусне работа, за да се грижи за детето, другия родител трябва да изкарва прехраната за цялото семейство. И режем, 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 оп! Стана така, че обичайните дарителски инициативи, които са свързани с закупуване на нещо материално, бяха насочени към това да се обезпечат консултациите, дистанционните с родители и с деца. Това от една страна бяха терапевтична работа, нали, има разлика между консултиране и терапия. Тогава си дадохме сметка всъщност колко много семейства от малки населени места изобщо нямат достъп до услуги и до консултиране, включително семейства, които бяха останали в чужбина, защото нямаше как да се върнат в България в някаква много така трудна ситуация. Ало! Чуваме ли се? Да, сега ви чувам. Здравейте! За да стигнем до повече хора, използвахме преди всичко социалните мрежи. Най-активна беше Facebook групата на фондацията, фондация «Нашите недоносени деца». Тя е затворена Facebook група на хиляди родители. Отделно Facebook страницата на фондацията и Facebook страницата на Център «Малки чудеса».